Здравейте, приятели! Днес се намираме в София на гости на йога студио Yoga Place, където с прекрасната Милена Голева ще си говорим за медитацията, какви ефекти можем да постигнем, когато медитираме и още много други интересни неща. Сега казвам здравей на Милена. Много ми е приятно, че сме ти на гости. Здравей, Стояна! Изключително ми е приятно да ми бъдете на гости. Благодаря за поканата. Нека като начало ще те помоля да ни разкажеш малко повече за себе си. Кога реши да започнеш да правиш тези прекрасни неща, свързани с йога и с медитация? Преди доста години преподавам йога и медитативни практики вече повече от 11 години. Като моят път започна по малко по-различен начин. Първо аз усвоих тайните на медитацията или поне започнах да медитирам, започнах да си давам време за себе си и всъщност по време на една от моите лични практики преди много години дойде просто в съзнанието ми тая думичка йога. Тогава все още нямаше студия, нямаше преподаватели, имаше една книжка издадена по темата на големия Венцислав Евтимов. И малко по малко започна моето търсене в тая посока. Беше много интересно. Нека да кажем за самата медитация. Какво означава да медитираме? Аз знам, че всъщност медитацията си е много личен и индивидуален процес и може би не може да бъде дадено универсално определение, описание, но все пак нека да кажем някои така общи, основни неща, които можем да очакваме по време на медитация. Медитацията наистина, както и ти каза сама, това е един много обърнат навътре процес, в който имаме възможността да останем за известно време насаме със себе си, време, в което много бързо възстановяваме, време, в което си даваме сметка да осъзнаем какво се случва, в какъв етап на развитие сме, в какъв период сме, от какво имаме нужда, време, в което истински да се погрижим за себе си. Медитацията сама по себе си, независимо каква е тя въздейства върху абсолютно всички системи в човешкото тяло. Всички системи биват повлиявани изключително благоприятно. Ендокринната система, сърдечно-съдовата система, отделителната система, дихателната система, всички до една. Цялото тяло започва да се отпуска. Знаем, че основният проблем, един от основните проблеми, да го кажем така, на съвременните хора, това е стреса. Учените отдавна са изследвали, открили, че повече от 95% от проблемите на всички хора са свързани и водят началото си там, някъде в психиката, в съзнанието, в неумението ни да поемаме натоварване, напрежение. А медитацията е чудесен душ за това напрежение. Тя просто ни изкъпва отвътре. Така както се къпем и се грижим за тялото си всеки ден и си мием зъбките, медитацията е душ вътрешен за съзнанието, за емоциите, една малка почивка от безкрайното бомбардиране, на което сме подложени във всекидневието. Въпреки че много от хората, които са се ориентирали към здравословния и холистичен начин на живот, може би в даден етап от този път попадат на информация за медитация, правят опити, но аз лично също получавам доста писма от нашите зрители и приятели на AM House BG. Имат все пак някакви бариери, някакви трудности, най-вече с това да спрат мисловния поток и наистина да успеят да релаксират добре, да се отпуснат и да се потопят в баланса и спокойствието, което медитацията носи. Нека сега с теб да кажем какво препоръчваш ти, какво могат да направят, за да преодолеят тези бариери и трудности, които имат с медитирането. Има много начини да се медитира. Във всеки от тези начини първоначално се насочва вниманието към определен елемент. Има медитации, които са свързани с мислено повтаряне на мантра. Има практики, които са насочени към наблюдаване на дишането. Има практики, които са насочени към осъзнаване на определена точка в човешкото тяло. Тези медитации, които аз разработвам,
се наричат водени медитации, като аз на самия диск, в целия запис, аз водя самия процес от началото до края с моя глас. И това според мен е един от най-добрите начини за съвременния човек, чийто ум е безкрайно динамичен. Толкова много неща се случват във всяка една секунда, толкова много информация приемаме. И наистина спирането на мисловния поток е невъзможно да се случи просто така, да седнем и да го спрем. Първоначално ние насочваме мисловния поток по определен начин. Във всяка от моите практики, които аз съм разработила, първоначално се започва с едно прогресивно релаксиране на всички части на тялото и постепенно вече, когато ума е насочен, той започва малко по малко да се успокоява и оттам нататък аз постепенно въвеждам човека в състояние на още по-дълбоко отпускане, в състояние на освобождаване на съзнанието. Аз мога да потвърдя, че твоите медитации наистина имат уникални ефекти. Аз лично, откакто практикувам твоите медитации, постигнах много големи положителни промени, както в личен, така и в професионален план. Нека кажем точно и конкретно какви медитации си създала ти и нека да кажем и за последната, която е с музика от Теодосий Спасов. Аз съм разработила медитации, свързани с различни теми, в зависимост от това какъв е актуалният проблем, каква е актуалната нужда на човека в момента, тъй като ние знаем, че нашите мисли наистина имат силата да сътворяват реалността около нас и всичко около нас. Имам 10 програми в момента. Има специална релаксация, направена с деца. Тя е възхитителна. Правила съм я вдъхновена от моята малка дъщеря. За нея специално реших да създам нещо такова. Тя е направена като приказка, много лека и в тази приказка са въплатени изключително много знания за живота изцяло, така че децата с нея заспиват изключително щастливи, изключително спокойни, събуждат се в много добро настроение. Невероятни отзиви получавам от майки, а и от собственото ми дете за тази детска практика, която е наистина възхитителна. И тя не е само за деца, тя е, нарекла съм я и за пораснали деца, защото смятам, че всеки човек има нужда да си спомни какво е усещането да бъдеш дете и някой да ти каже колко си специален и колко си важен. Има една друга медитация, която е насочена към храненето. Тя подава определен начин на хранене. Това е една много древна йогийска техника, доста позабравена. Дишане по време на хранене, утвърждения, които са свързани с начина, по който се чувстваме в нашето тяло. Практиката, за която ти спомена, това е медитацията на чудесата, така наречената практика преобрази живота си. Тя наистина преобразява живота и едва ли мога да разкажа всички прекрасни неща, които са случили на хората с нея. Последната практика, за която ти спомена, това е една медитация насочена към здравето на човека. Много специална практика. Музиката към всичките ми практики аз я правя специално за конкретната медитация. Поръчвам я спрямо нуждите на това какви цели искаме да постигнем. Много мислих какво точно е нужно за тази лечебна медитация, така че музиката да има истински дълбок лечебен ефект. И тогава отново по време на медитация, на мен много прекрасни неща ми се случват по време на моите медитации, просто изникна усещането за вибрацията на кавал. А кавала веднага носи след себе си името на Теодосий Спасов. Един изключително голям, на първо място, човек и след това наистина огромен музикант. За мен е много важно всички хора, с които комуникирам, да бъдат преди всичко, да имат много високи, чисто човешки стойности. Той е точно такъв човек. Беше много странно начинът, по който се намерихме с него, начинът, по който той откликна на идеята, прие като голямо предизвикателство.
И наистина в резултат се получи една дълбоко лечебна медитация. Просто комбинацията на тези лечебни вибрации на кавала, който за нас българите въздейства наистина много дълбоко. Няма българин, който да не откликне, клетките му да не почувства тая дълбока вибрация на планина. Просто веднага се пренасяш в планината. Комбинацията с моя глас наистина създаде една много уникална техника. Невероятни също отзиви вече има за нея. Експериментираме доста хора, ползваме я непрекъснато и мога да кажа, че е нещо магическо. Аз съм убедена в това нещо и сигурно ще я опитам и нея. Сега искам да те попитам, има ли все пак някакви рискове, ако правим медитация, която не е водена? Ако просто седнем, дишаме, има ли някакви рискове, например, да се отпусне максимално много? Това също го имам като въпрос и да речем да излезем извън тялото си и да не можем да се върнем. Има ли такива рискове? Не, няма такива рискове. Разбира се, че аз не мога да предположа всички неща, които човек би могъл да опита, но всички техники за медитация, аз познавам така из основи наистина много от тях. Не смятам, че медитацията има какъвто и да е риск да се излезе от тялото и да не може да се върне човек. Това не е целта на медитацията. Много е важно да кажа, че медитацията не е средство да напуснеш и да излезеш от реалния свят и от реалността. Медитацията е начин да направиш твоята реалност по-прекрасна и по-качествена. Тя не е някакво отвлечено понятие. Много хора имат странно отношение към медитацията. Те си представят, че за да медитират, трябва едва ли не да напуснат реалния свят, да отидат в някоя пещера, да се затворят там и по цял ден да медитират. Аз много харесвам техниките, които са приложими в ежедневието и техниките, които реално помагат на човека истински да промени ежедневието си към по-добро. Човек става наистина много по-осъзнат, много по-спокоен. По различен начин взима решение и избира да минава през проблемите. По различен начин се отнася към всички неща, които го атакуват в ежедневието. И всъщност смисъл на медитацията е точно такъв. Да направим живота си по-смислен, по-качествен и по-щастлив, разбира се. И като за финал искам да те попитам какво се случи с теб, след като ти започна да се занимаваш с медитация, с йога? Можеш ли да ни споделиш някои от уникалните неща, които си постигнала? И разбира се, не мога да не те попитам и какво усещаш ти по време на медитация? Усещането по време на медитация е много индивидуално, но със сигурност всички хора усещат дълбоко отпускане на физическото тяло на първо място. Медитацията е добре да минава първоначално през това отпускане на мускулчетата в тялото, защото ние не си даваме сметка, че в ежедневието сме постоянно активни. Ние дори когато сме седнали да пием чаша чай, го правим с напрежение в мускулите на тялото. На първо място медитацията позволява на тялото да се отпусне, обръща всички сетива навътре, започваме да наблюдаваме самите себе си, започваме да се свързваме с себе си, тя събужда интуицията, ефектите са безкрайно много. Трудно мога да ги опиша в няколко изречения, но мога да кажа, че живота на човек се преобръща. Наистина. Защото се подобрява качеството на живота му във всички аспекти. Взаимоотношенията с хората, взаимоотношенията на работното място, здравето, начина по който се чувстваме. Започваме да живеем по-щастливо. А това никак не е много важно. А относно моя живот, той наистина се промени коренно. Никога не съм живяла по-смислен живот. Никога не съм живяла по-качествен начин на живот. И това, че имам щастието да споделям всичките тия прекрасни неща, които аз откривам, е, може би, едно от най-хубавите неща. Аз ти благодаря изключително много за този прекрасен разговор и за цялата тази уникална информация.
Сега, скъпи приятели, това беше всичко от мен и от Милена. Пожелавам ви един прекрасен, усмихнат и успешен ден. До скоро!